става, маняци? Върнах се след бая дълга пауза. Просто нямаше как да снимам клипове. Знаете, последния клип голфа GTD-то се предаде. Дръпнах резбата, няколко хора писаха, хулиха, както и да е. Аз не обръщам внимание на тия неща. Даже обичам да има такива коментари, да ме критикуват, да си взимам някакви бележки, да се усъвършенствам с някои работи. Та, голфа го направих от до, целият мотор, глава купих от друга кола, здрава, защото резбата беше извадена на първи цилиндър. Отделно бренерите на главата бяха тотал щета, нищо не ставаше от тях. На Шлайф базата ми казаха, че ще ми вземат твърде много пари, за да направят тази глава, да направят нови резби на дюзите, да направят бренерите, да се сменят. То не да ги направят, а да сменят бренерите. И нямало смисъл да се занимавам с такава щуротия. Първо шлайфиста вика: брат, тази кола по-добре слага 1.9 TDI за Божие и газ. Викам, въобще не се занимавай с глупости. Викам, така и така, колата си е заводска, оригинална GTD, с книжки, с тъпоти, с всичко, мотора си е нейния по номер. И викам, няма как, нали, смисъл, не е окей това така да развалям колата. И викам, искам да си направя двигател. И той вика, я покажи колата, да видим, показвам колата, вика, ева, мераклийската, това. И заслужава се, вика, да си направиш двигател. Докарай ми блока, потърсихме бутала, човека влезе в положение, вика, там ги има, ако мога да ти дадат цена, защото вика, аз трябва да ти ги препродам, така че ще натоваря. Вика, отиди, но аз нали се занимавах с авточаст и работех, звънах си на моят човек Бранката, извади ми буталата, поръча ги, дойдоха буталата, закарах блока, вала, една биела, другата глава, всичко на шлайфиста, точно 7 дена. Звънна ми човека, всичко ти е готово, идва и перфектен ти е коляновия вал, главата ти е челосана и тя е била перфектна, бренерите бяха здрави, буталата, нали, всичко е напаснало там, първия ремонт е минато и всичко почнахме лека по лека да сглобяваме. Аз се вманячих, закарах всички болтове на подцинковане, изчистих, измих, нова маслена помпа, нов картер, защото стария беше крив, всички гумички, лагери, основни, биелни, аксиални пластини, всичко, ама всичко смених с чисто ново. Моят приятел Марката дойде, взе инструмент, помогна ми. Не че е много философия, но той ми помогна. Предпочитам някой да дойде да ме гледа в ръцете, какво правя, да показва, който го е правил много пъти. Все пак аз този двигател за първ път го разглобявам и не съм толкова много в час, нали? Не че е много сложен. Сглобихме го. Първия път имахме малък проблем с буталата. Оказаха се 2 на 2. Едните бяха 500 и не знам колко грама, ще ви излъжа. Другите бяха 480 грама. Имаше разлика. Някои казват, не е проблем. Аз искам да всичко да е точно смисъл. Под грамаж, предупредиха ме, ходи с една малка електронна везна, мери си буталата. Всичко да ти е точно, вика, да са равни, вика, защото много пъти идват някакви ментета, които са с различен грамаж. Това да го знаете задължително, като си купувате бутала за тия стари коли. Ходете с една везна да си ги мерите буталата, защото идват с различен грамаж. Аз си взех Колбеншмит лагери, всичките лагери, Колбеншмит втулки и такива работи по блока, които минават, примерно маслената помпа минава през една втулка и нея си я купих оригинална, 2 втулки по-точно, двете втулки ги купих оригинални, двете втулки, които са на балансиращия вал и там паразитния вал, както се води, тях също смених. Всичко от до се направи също маслената помпа, както казах, купих нова картера нов. Дюзите се закараха да се проверят. ГНП-то го закарах със колата, защото протече където е седяла колата известно време без нафта. И като тръгнах вече да карам, почна да тече. Обслужено и това, водна помпа, ангренаж, всичките щуроти, даже минах и на пистов ремък, ще ви покажа в клипа. Лека по лека да знаете, връщам се отново с снимки и с всичко. Бях се отказал, бях се отчаял. Вече ми беше дотегнало да се занимавам, но моят приятел Нончев много ме запали с този голф, който му го подариха и се фана да го прави и така ме запали,
че нямам търпение да се постопли малко и да почна да ръчкам, да правя всичко. Колата трябва да стане до година да е вече на колела и да съм тръгнал да карам, в смисъл вече да си джиткам. Сега няма да бързаме и такива прибързани работи и това ще го претупаме, това ще го претупаме. Прави се мераклийската, искам колата да е топ, в смисъл да няма забележка. Всичко ще си купа каквото трябва оригинално и каквото го има налично. Нали, говориме като части за мотор, такива работи. Все още се чуди с компресора какво да правя, дали да сложа компресор от Mercedes. Дайте съвет, пишете коментари какъв компресор от Mercedes да търся. Знам, че от CLK, стойките как стават нещата, всичко, каквото можете и знаете, нали, за тези работи, тези конверсии. Напишете един коментар, цъкнете едно лайкче, абонирайте се. Нали, дайте ми съвет какво да правя, дали да си сложа компресора на G60, той си е здрав. Ще го обслужиме, лагери, ремъче, тия тефлоновите ленти, всичко ще се направи. Но въпросът ми е дали да не си сложа един компресор от Mercedes. Първо, че ще се чува много приятно самия компресор, този според мен не се чува чак толкова и е малко по-тих. Както знаете, колата е с вал, разпределителен с малка шайба, не знам после другите неща как ще станат. Дайте съвети. И това е за момента, пичове. Връщам се, когато се постопли времето. Надявам се това да стане до 1-2 седмици. Вече да няма гадна зима и минусови температури. Тъй като аз вече нямам отопление тук в гаража. Нямам с какво се отоплявам за момента. Материалите няма да стягат. Не е готино. Предпочитам да се седа на топло в нас. И като стане по-топличко, да почнем да действаме. Аре, до нови срещи и очаквайте нови клипове. Чао и поздрави на всички пичаги, къде са ми писали какво става с клиповете. Яки са, давай, действай, не се отказвай. Чакаме нещо ново. Ето. И така отивам да си взема буталата, тук що са пристигнали. После отивам към шлайф базата да ги закарам с една биела и блока също с главата, обезмаслих главата колкото успях. И сега отивам само до магазина да ги платя и да си ги взема и после отиваме към шлайф базата. Айде до след малко. Взехме буталата, ето ги. Сега съм вече на шлайф базата, няма да снимам, защото момчета не искат да ги снимам. И да снимам какво се случва, нали, вътре и какви машини, какво що има. Така че взимам бокуците и отивам да им кажа, че съм взел буталата. И да оставям нещата да се правят. Сега ще ви покажа какво се случва в багажника. Пълно с бокуци. И това е за сега. Сега ще отида да се обадя на момчетата. Ще очаквам скоро да станат нещата. Опа, маняци! Днеска ще си боядисвам блока. Измите, изчистене след шлайфането. Цилиндри всичко са разширени. Там хунингован. Цилиндрите са хунинговани. Опа, маняци, здравейте! Днеска ще си боядисвам блока. Цилиндрите са хунинговани. Минал съм на следващ ремонт, първи. Купил съм нови бутала. Всичко е направено. Някои казаха в клиповете какви нови мотори. Сваля и картера, вади буталата и слага едни сегменти нови и газ. Не е така, защото първо, че цилиндрите бяха доста износени. И трябваше да се мине на следващ ремонт бутала. Купени са нови. Ще ви ги покажа. Всички части са купени. Искам да си боядисам блока. Обезмаслил съм скорости, обезмаслил съм конзоли, гради и всичко каквото трябва. Блока обезмаслен и той. Сега ще го облепа и почвам лека по лека да го боядисвам.
Почваме да бъдисаме главата. Си спрей. Подготвил съм да бъдисме скоростите. Отлепил съм предварително главата. Миша, подсушават. Чистих си от някакви неща. И започваме. Боядисахме днеска главата, блока, скоростите, на колектора коляното. Остана ми да боядисам петата на двигателя, задната, която е за тампона. Имам някакви други такива дреболи, които трябва да ги пръсна. Тях може и по-натам да ги пръскам. За сега предимно искам да сгуба блока с вала и буталата. Чакам да си взема аксиалните пластини само и моят приятел Марио да ми помогне. Обезмаслихме всичко, пръснахме. Сега ще обърна малко скоростите от тази страна, си боядисам диференциала. Махам си тиксото, прибирам ги някъде, където няма да ги нажуля, да ги нацапам и да са готови да ги монтирам. Първи ремонт. Ето ги старото бутало. Тръгнала да се топи. Сегментите са за оковта. Така казаха. Купих си лагери, Колбеншмит основни, биелни. Гарнитурите, само единствено аксиалните пластини не ги взех, защото ги нямаше налични, но съм ги поръчал. Всичките гарнитурки, които са по блока с семерингите. Ето го и блока, сега ще ви покажа. Тук съм го пръснал. Черен. Си го пръснах. Измил съм си абсолютно всички болтове, които са. Нали, ще ги минавам пак с стрелената четка да ги изчистя хубаво. Капак на клапаните съм обезмаслил и изчистил. Ето е главата. Измита. И нея съм си я пръснал сива. Семерингите са нови. Набити са нови семеринги. Не са чисто нови, нали, с конзолите. Направо си ги набих, защото си оригиналните. Нямаше смисъл да давам повече пари за конзоли, нали, с семеринги, като мога да си набия нови само. Всичко обезмаслено, пръснато, изчистено, хубаво стелената четка, главата, водната помпа, капаците, дюзите ще ги дам да ги проверяват сега, тепърва. Имам някакви дреболи да оправям. Скоростната кутия също съм си изчистил. Болчетата съм ги минал стелената четка горе-долу да ги лъсна. Мисля, че е доста добре. Вилката съм си я боядисал черна. Новото, което искам да минаваме е на пистов ремък. Ето е шайбата, която съм взел. Добре, че ме светнаха за нея. Каква шайба ми трябва? ГНП-то е тук. Бутала биели. Изпразнил съм повдигачите. Трябва да ги изчистя хубаво. Маслената помпа съм я разглобил. Ще я меря. Ето тук. Между зъбните колела с луфтомери. Да видим дали има нужда от смяна или ще си кара тази. Поне тя е оригинална. Ето го и номера на Volkswagen. Оригиналния. Предпочитам, нали, да си я ползвам нея. Надявам се да е добре. И това е за момента. Всичко съм обезмаслил, изчистил, готово за сгубяване, слагане на буталата и да почна да сгубявам лека по лека. Ето, да видите. И това черното е от спрея, където съм пръскал и то се е полепил по найлона. Това се изчисти.
как е минато. Има съвсем лека корозия, където е тръгнала, но това беше от където седеше блока в колата 2 дни и бях го покрил с найлон. И най-вероятно там е излезнал, защото се е потил найлона. Не е проблем, питах. Няма му нищо. Блока го изчистих хубаво, колкото можах. Надявам се да остане и така чист, да нямам проблеми. Следващото нещо, което трябва да направя, е след като сгуба колата, да си оправя малко част от инсталацията, защото съм я скъсал незнайно как на фаровете и на мигачите. И това е за момента. Лека по лека, след няколко дни почвам да сгубявам. Опа, здравейте! Стигнах до това, че мотора вече е сгубен. Нови бутала, нов картер, вала е полиран, нови лагери, всичко е чисто ново, нова маслена помпа. И сега вече лека по лека почвам
да сглобявам смукателен колектор. Изпускателния има малка драма с него. Ще трябва да търся друг колектор, защото се скъсаха едни шпилки, които държат една стойка, която държи маркучи и разни други щуроти. Но сега искам лека по лека да почна да си отмятам някакви неща. Ще си нареда смукател, тук ламарините за ГНП-то, стойки за ГНП-то, каквото мога ще сложа. Имам още неща, които трябва да закарам на подцинковане. И лека по лека почваме да действаме, да го сглобяваме и да даваме газ. Маняци, видяхте част от процеса с двойката, с GTD-то. Не съм снимал много обстойно всичко, но все пак се постарах да има някакви клипове и това вече беше края с него, вече няма да се занимавам чак толкова. Ще си ходим на мероприятия, ще си пътуваме, ще си ходим на гости на колеги и вече почвам да се насочвам само към G60-то и него ще го правиме. Както моят приятел Нончев каза, давай действай по-бързо, за да можеш да го боядисам. Нончев ще го боядисва. Надявам се скоро или до година вече да успея да го подкарам или поне да почна да го сглобявам, защото така да седи на голо купе вече ми е доста яд, че седи. Обаче GTD-то ми взе цялото време. Всички казвахте какви ремонти, какви глупости. Направо слагай 1.9 TDI и не се занимавай с глупости. Какви бутала и такова. Реших си, исках да си го направя сток, както си е оригинално. Кода на мотора да си е SB, да си е по талон, всичко да си е изрядно в колата. Така да ми пада стойността. За мене лично. Коментирайте, казвайте някакви идеи, мнения. Имам една изненада. Скоро време ще я споделя в канала. Някои хора вече знаят какво е, но ще остане изненада за други. Хайде, чао и до нови срещи! Ема това сате за гледа. Много даде напред и си изряза. Еми добре, дай спри го и ще го кажа пак. Какво да казвам? Тук е с фейс тракинга, така че и те
следи тебе, така че няма проблеми.